Добре, гайс, бързо влизайте. Кой ще от моят отбор? Мале. Кой ще е при мен и кой ще е при бембата? Я вим. Ние сме червените, бат. Ние сме червените, който приема да идва от червените. Искам се фокусираш. Фул фокус, братле. Това ли са отборите? Чакай му звъна в Дискорд. Ало, чуваш ли ме? Ало, да. Как го правим, без F3 или? Best of 3, ние сме най-залепканите като цяло, но добре. Мога да направим една игра на World, една игра на BG и Decider-а... И Decider е София. Не, то много хора не са от София. Не. Верно е. Не, просто две игри BG и Decider World, maybe. Така ще е better. Добре. Две игри BG и Decider World. Окей. Аре, удлък. Късмет. В моя Дискорд са само двама. Не се смей, само... Да, събираме се. Добър ден, добър вечер, добър ден. Здрасти, Лут. Чакай са. Добре, пускам. Аре. България, full walk-in. Колко човека бе, брат? Майко мила, ние сме супер много. GG. Майко мила, виж колко са много, брат. Ковайте някакви имена на стрит сайнове. Фако Силистра. Пичове, имате бати сметището. 50 км от Силистра. О, добре. О, добре. Тервел. Никаква идея къде е. Намери го. Давайте, слагайте при мен. Тервел. Слагайте при мен. Ето го. Намери Той го. го снайпна. Воу! Holy fuck! Huge! Найс, добър демидж. Мале, виж колко ще... Какво става, бе? Добре. Много някакво рандом село. Отборно ли играете? Играем... Не знам колко на колко сме. 10 май. Много сме локтен нещо, брат. Не е чип демидж, бе. Доста добър демидж е това. Оп. Малко градище. Да, аз това намерих. Малко, не Колвам, знам брат. къде е. Да, аз намерих средно градище. Видях, ама не знам къде е малко. Кой гесна, бе? Ние ли те? Брат, геснете около Малка СТЗ. верея, не е малка верея, бе, Мисля, че около Стара Загора. Някакво там ми... Нямам никаква идея, гесвам там ми при мяза. Мили. О, не, някой го намери, разцък май. Аз съм много шит Добре. на геогесър. Чат. Споко от. Верно е до село Ефрем, обаче. Много съм шит. Играя да си подобри географията. Бате, това е някой град вече. Това е Враца, май. А не, София, братле. Има практики или техномаркет. GG. Те геснаха already. Някой от тук буквално. Това е крейзи. Чай намерих. Аз ще гесна Враца. Това е Враца. Да, Враца, добре. Давайте Враца. Всички all-in на Враца. Найс! Мале, ние сме по-умни. Браво, бе, отбор. Това е към Стара Загора, 15 км. До Стара Клоуса. Загора. Между Да, Стара това е Загора до и Стара Димитров Загора. град пътя. И Димитров. Да. Между Добре. Стара Загора и Димитров е, да. Бъдеще може Чай да е. намерих табелката. Бъдеще е според мене. Бъдеще. Дайте на бъдеще. Да. Бъдеще е да видях табелката. Добре, давайте на бъдеще. Даваме. Давайте, финишваме и тук. Ист. Тук е това. Добре, добър демидж. 150. Изчукай ги! Файн е, водим ги за сега. Това път беше чип, да. Jesus fucking Christ, не намирам табелка. Оп. Огняново. Кое обаче е Огняново? Има две Огняново. Има едно Огняново до Пловдив и едно до това до Гоце Делчев. Аз ще гъсна. Аз го намерих другото. Добре, давайте, припеше бързо. Добре. Те са... Sold down. Браво, Браво, бе, гайс. браво. Мале. Секс с крави, бат. Я пусни на World, че така няма смисъл. Добре, Вие сте директно. бати потните на BG. XD. Добре, директно пускам World. Аре, заключвайте. World, това мога да бъга, бе. Кап. Турско знаме, май видях. Мели да паднеш дано. Лай, бе? Абе, може да е бъга, не се ебам.
Никакъв шанс това да е Турция. Дали? Това е Русия. 85 има. роботов и технологии в ръка. Бълши. Да, Русия. Русия, ма къде? Ма къде е Москва или? Русия? Ами дайте Москва. Изглежда по-европейско, да. Да, наистина. Аз мисля накъде към... Ох, Е, тук. кой си чупи всичко. Добре, найс. Еба си гестовете. Който Да, ги си съм на добре. Санкт Петербург, за жив и здрав. Майко. Долу майко, бат. DIY сгради. В Мили Хоум, манда. Балрайт. Майорица. Пома. Има автобуси, да ева. Hello, your computer has virus. I'm not a scammer. Mom, do not redeem it. Перу ли да е? Мисля, че е Боливия. Боливия. Аз ще гембъл в Боливия. И аз ще геймбол в Боливия. Перу, окей. Найс бе, умните ми тебе. Умните ми тебе, аре дръпс. Майко. Нещо Пожарище. азиатско. Това е Япония, брат. Капучино. Те го геснаха. Да, реално май е Япония. Япония? Някой инста гесва в Тайлан. И ни пингва в Тайлан. Аз ще гесна Тайлан. Да, си Бобо. На Тайланд. Найс, ами GG. Джиджи. Скотланд. Примерно. Не, Скотланд е повече. Това май е Швеция, actually. Това въобще е Не знам. Европа ли? Швеция, да. Европа е, да. Пловдив. Спокойно, Бобо. Спокойно. Не. Америка? Или? Не. Да, USA 100%. Не знам. Трябва ни са табелка за език, нещо. Да, Америка е с... Или? А, не. Май Португалия. А не? Санта и Сабел. Мах ще да... Санта, щом вие може да е Аржентина, нещо такова. На Аржентина Окей, има да, черни някаква табелки, изпадна черни тогава ще табелки. държа. Добре. Черни табелки къде е? Не знам, аз давам Аржентина просто. О, солдаун. Черни Солдаун. табелки е Чили. Уоу. Израел. Да, там е. Това е Сирия, брат. А, да, Израел. Израел. Майко. Естествено, ще 67-9. Добре. Мале. Полша? Еба ти дезут. Кроейша? Май... Италия май. Аква но портабла. Опакуа. Агуа но Това портабла. не е Италия, това е някъде Хърватия. Найс трай бъде. Някакъв странен език. Атенцион. Може да е Румъния, между другото. Испания. Да, Испания. Испания. Найс. Браво, бе. Не могат да ни гапнат, между другото. Лейс с Меси, това Аржентина ли? Може. Лейсбат. А има някаква странна кола, някой знае ли карметата? Комуто... някой вече локна от нашата на Аржентина. Да, давайте Аржентина. Аз ще дам... някакво към Сантьяго. Да, Гватемала. Мале. Карметата. В Аржентина Майко няма мила. така кола. GG. Едвам. На коша. Браво, Кой беше кози това, мой. бе?